момци, девойки, днес ги правим нерв чалендж со мојот другар Кире. Здраво, како сте? Јас се викам Кире. И ќе пукаме чаши, еве ги, и ќе пукаме по 6 пати. Кој нема да бутне ние на чашка, или кој ќе бутни помалку чашки, ќе пие вода и сол. Прв Кире ќе пука. Промаши. На ти друга пушка. Ајде, то не се върши. Да проверям дали пука. Промаши. Промаши. Много е по-тежко, отколку што мислим. Уште колку пати треба да пукаш? Уште 3 пати. Ако не погоди Кире, погоди една. Промаши. Уште еднашка. И уште ножка. Промаши. Ништо. Да наместим. Сега јас сум наред. Да, намести. Ти ќе држиш камера. Дека се другите кошуми? Тоа не знам. Ја едем тука. Добро, да се ти замија. Ја уште едем тука. Папа на чашата. Толку се? Добро. Намести таму тоа камерата горе. Пуде ли? Не, преку чашките мина, преку дупчето. Ево. Уште 3 пати. Леле, ако промашам. Ако погодиме и двајцата иста чашки, правиме ли скаменович кој да пие вода? Не уште една партија. Не, не е уште една партија. Јес! Истата чашка. Ајде. Тоа! Ајде лискаме ножичка, сега ќе прави. Лискаме ножичка. Едно лискаме ножичка. До колку? До 3. Лискаме ножичка. Лискаме ножичка. Еден. Леле, лискаме ножичка. Лискаме ножичка. Јас пијам вода и сол. То! Само така. Држи камерата. Не, сол. Доста. Ајде. Ако се познава, нема ништо. Ами има чашата, ама не се познава на камера. Нема многу сол. Треба уште. Напуни повише вода и стај повише сол. Ајде, зимбаче. И ти си зимбак. Ја не носим блузата. Харно.
Абе, няма плукай, пия. Не мога. Не мога. Мора обична вода. Няма се чашка, само да заплакна. Кире, добре ли беше? Не, но ти не еш пи цялата чаша. Айде, За твое място и аз. айде ти пробай да видиш айде. чека, напълни вода. Айде. Някакви ти става на сол. Ова е сестра ми, нека се представи. Аз съм Клементина. Дай да ставаме сол. Чакай да ти тук. Цяло сол Добро. потроши. Добре, не е цялата. Нямаше сол. Усекиш ли се сол? Да, много се усеща. Кире, як я повърнам. Сега да направим или още нещо? Айде. Айде. Помидори. Сега... Сега ги пукам ушенъшка. Сега аз съм пръв. Ти ги кушвите. Държи. И после клоци. Одай са. Това беше близко. съм я погнал, ке съм бъднал, бе. Още 4 пъти. Не! Още 3 пъти. Колко клоци? Колко клоци? Една? Време. Не. Шо и аз ки ти удар. Как знаеш? Една. Кажа ти. Ще набутна. 2. Уж една. 3. Ушивайте последен път, леле. Айде, бутмата, айде, бутмата. Да. Айде, Три. сега аз съм наред, нам стиги чашите. Ти губиш. Знам, нам стиги чашите. Айде на бързинко ти още малко мемория, ке снимам. Бързо пукай. Метците. Пукай, пукай. Пукай, всяко ти ки изгубиш. Абе, метците. Няма. Добре, айде се Няма метър да е. пукай. Ще спати го. Една. Пръв път. Още една. И още един метър. Още колко пъти? Още 4 пъти. 4 пъти. 2. Аз бутна 3. 2. Още 3 пъти. Да. Не, ама не, трябва да се обърне. Да се обърне. Ушенъшка. Ушенъшка? Ушенъшка. Няма да пукне, няма да пукне, не. Много баво. Ето, сега го пука. Върти газа, айде, върти газа, върти газа. Чекай. Добро, сега ќе го завършам моето видеото. Кир, нека каже чао. Чао. Чао.